Транс ли съм? Не. Добре. Много важен въпрос беше това. Добре. Имам ли възможност да пусна брада? Като мен не. Като тебе? Мен ми трябваха повече средства. Не. Не. Сега да играем с най-глупия въпрос. Ай, по-сериозно. Работим ли? Човек ли съм? Не. Добре. Аз човек ли съм? Не. Анимационен герой ли съм? Да. Пак ли, брат? Сега ще е пак някакъв корони-морони, бири-мири. Добре. От Дисни? Да. Човекоподобно ли съм? Не. Анимационен герой? Да. Cartoon Network? Не. Мъжки род ли съм? Да. Злодей ли съм? Не. Добре. Аз злодей ли съм? Не. Жълт ли съм? Не. Добре. Аз човекоподобно ли съм? Не. В сериалче ли участвам? Не. Аз в Дисни ли участвам? Да. Окей. Аз съм добър. Да. Сладък ли съм? Не. Не. Добре. Участвам във филм. Да. Син ли съм на цвят? Не. Аз имам ли прякор във филма? Не. Не ги помня, брат. Аз не гледам детско много... То ти от повече време, да, ама... Даже доста повече време. Красив ли съм? Да. Красив съм. Ма не съм човекоподобно. Червен ли съм? Да. Уоу! Пак нямам никаква идея, ама нищо. Имам ли някакви специални способности? Специален съм. Специален съм. Дребен ли съм? Не. Добре. Аз дребен ли съм? Да. Добре. Извънземно ли съм? Да. Стич. Не. Малко. Не. Едно око ли имам или две или три? Три очи ли имам? Или две? Две очи ли имам? Две очи имаш. Добре. Имам ли големи зъби? Да. Да ти подскажа ли? Ако искаш. Машина си. Брат, май сетих. Макуин ли съм? Да. От това съм модели съм. Да. Честно? Да. Вие ли го знам как се казва ти? Майк Лазовски. Да, сте му знам. Майк Сега Лазовски. не вземи не селото око, може да кажеш.